Това, което бих могъл да насоча инвеститорите през годината, това е отношение на пазара на земя. Пазарът на земя е този, който в момента приемете, че е в една изключително ниска точка. Това не е долна мъртва точка. Всъщност ние говорим за едно много ниско ниво. Никой не може да каже коя е долна мъртва точка. И освен това в пазара не се говори за долна мъртва точка, защото това не е абсолютна стойност. Това е време. Отказах от време, в който се случват сделките. Много хора са ме питали, кажи ми точно в кой момент да купя. То не е момент, в който трябва да се купи, то е период от време. Другият сектор, в който е добре да се насочат инвеститорите в този момент, това е пазарът на луксозни имоти. Това е пазара на имоти, които са с много добро местоположение. Това са имотите в централна градска част, престижната част на София или на големите градове. Там имаме изключително силно подценени имоти. Ако преди 2-3 години, 4 години на пазара на недвижими имоти имахме, например, в района на Докторски паметник или на престижните райони между 2500 и 3000 евро или над 3000 евро пазарна цена, в момента в района на Докторски паметник нямаме сделки, които да са над 1,7, 1,8, а говорим по-скоро за цени 1,3, 1,5 в евро. 1300-1500 евро. Това са пазарни цени. Тук имаме снижение на цените, което е над 2 пъти. Няма да ви казвам сделки, които са по-различни, но те са на изключително ниски цени. От тази гледна точка имаме наистина пазарна възможност. Тоест, винаги където имаме проблем, имаме и възможности. Друго нещо, което би могло наистина хората да направят в момента и към което насочваме нашите клиенти, това представлява покупката на магазини. Колкото и да е нестандартно, погледнете го така. Магазините в момента са изключително подценени като пазарна цена и като наемна цена. Имаме магазини, които са на топ места, където доскоро са били на 80-100 евро, сега са на 30-35 евро наемна цена. Това са на изключително добри търговски позиции. Тогава, когато се появяват такива магазини, те трябва да се купят от гледна точка на това, че ще имаме едно връщане на махалото от моловите към добрите търговски места. Това е съвсем нормално. Това, което е силно подценено, това трябва да се купува. Това не е само спекулативна покупка, това е инвестиционна покупка. В България хората все още не са се настроили достатъчно добре по отношение на инвестиционно инвестиране в недвижими имоти. Повече покупката и продажбата на имоти се разглежда като някакъв тип спекула. Напротив, хората инвестират, купуват в точно определения момент, правят добавена стойност с един ремонт, с едно добро предназначение и развиват имотите. Всъщност, моето виждане е, че и на агенцията, която ръководя, е, че точно в тази посока трябва да се инвестира.